Здравейте, приятели! Сега сме тръгнали да опитаме дали ще можем да комбинираме 3 места за един ден. Сега в момента е 12:15 часа и поемаме към водопад Кермемунар. След това ще отидем към водопад Марв и след това ще се изкачим до крепост Устра. Дали ще успеем, и аз не знам. Ще видим заедно докъде можем да стигнем. Винаги казваме, че когато искаме да отидем някъде, нямаме време. Дали имаме време или нямаме време, времето, в което от около 3-4 часа, дали ще можем да комбинираме и трите места, ще видим заедно. Тук завиваме леко надясно и поемаме към Устрем Припек. Следваме табелата. Времето е прекрасно, само за разходка. Дано да успеем да стигнем до всички места, където сме набелязали. Сега минаваме през село Мрежичко. Температурата на въздуха вънка е около 13 градуса. Слънчево е и невероятни облаци има. Там горе най-високата точка, която виждате, е крепост Устра. Надявам се към залез да сме там. Прекрасно, спокойни са пътищата, невероятно е. Тук виждаме и чешмите пак. Може да се каже, че на всяка крачка чешма. Тук още една, а от тук може да си наливате и вода. Вече почти стигнахме до село Устре. Да, тук виждаме табелата за крепост Устре. Вече навръщане, след като обиколим водопадите, ето тук завиваме за крепост Устра. Пътят е вече асфалт и после ще го видите. Село Устре. Следваме табелите Генерал Гешова, Припек, Златоград. Горе виждате острата скала, която е надвиснала над село Устре. Ако искате, може да спрете, за да си направите една панорамна снимка. Невероятен изглед има. Тук леко камерата ще обърна, за да може да видите острата скала.
Генерал Гешо. Не се отклоняваме. Ето почти стигнахме до село Желдово. Тук завиваме наляво, преди спирката. Ляво дясно гледам, че са цъфнали и минзухарчетата. Продължаваме по пътя надолу. Както казахме, първо отиваме до водопад Кереме Бунар. Сега, тук сме в началото на село Желдово. Тук в дясно виждате едно езерце с прекрасно отражение. Когато поемате наляво, това е за селото, а ние тук продължаваме напред. Табелата ви показва Шипок. От тук надолу е черен път, но можете да покарате около 500 метра някъде и там долу, сега ще видите, ще спреме един покрит кладенец има. Там ще спреме. Ето виждате тук, като гараж ви се струва, ама това е кладенец. Ето водопад Кереме Бунар. Хората са сложили и стрелка. От тук надолу вече тръгваме пеша. Каквото ни е нужно сме си взели. И както виждате, тук надолу се спускате и това ви е пътя. Ето там си оставихме колата, виждате. Спуска се тук и от тук продължаваме. Ето така виждате. Ще ви покажа пътя. Там, оттатък ще продължим. Виждате как е очертан пътя. Вие следвате този път и няма къде да объркате пътя. Ето това е тук рекичката, която тече за Кереме Бунар. Смятам, че и още има малки рекички, които се вливат в нея по-долу. Реката е бистра, хубава вода има и надявам се, че ще имаме хубави снимки. За фотографите, които ползват фотоапарати, мога да им кажа, че съм вземал два обектива. Единият е 8 мм лебешко око, а другия обектив ми е 16-35. Надявам се, че това са най-удобните обективи, които могат да се използват там. Широки обективи, наистина там е нужно и ще видим резултата как ще е. Както казахме в началото, там ще продължим към водопад Марв и след водопад Марв се опитаме до залез да стигнем до крепост Устра. Залезът ще е след 5 часа. Да видим какво ще е. Тук продължаваме по пътечката. Не се отклоняваме от пътя. Следваме пътя, по който са минали трактори или камиони. Може да се нарече и коларски път. Сега тук надолу, сега тук виждаме и една табела. Това може да направи впечатление. Може да го видите тук. Продължаваме. Така нарочно минаваме тук. Но пътят ни е тук долу. Ето, слизам. На пътя има една стрелкичка. Тук са сложили. Продължавате
От тук нататък няма да спирам видеото, докато не стигна до водопад Герме Бунар. Сигурно ще имаме 2 или 3 минути, докато стигнем там. Това видео защо го правя? Знаете, когато се активизират водопадите пролетта и есента, всички тръгваме да видим тая красота. Къде има водопади, къде има падове, къде има течове. Обикаляме. Искаме да видим тази красота на България, която я има. И имах много въпроси. Много хора ми писаха и в коментари, и в лични. Това не са десетки, дори и стотици. Дори искам да стигна точно до тези хора, които са дошли до тук и не са можали да намерят водопада. Просто искам всеки, който да дойде тук, да може да намери по най-лесния начин тези водопади, тези хубави места, за да може да им се наслаждава. Защото всеки един от нас, когато пътуваме някъде, си губим понякога ден, понякога два, пътуваме по 200-500 км. Ето тук и един белег са сложили. Тук продължаваме надолу. Там виждаме още една табела. От тук надолу няма как да не може да намерите вече водопада. Но искам от тук надолу целият път да снимам, за да може вие спокойно да се ориентирате. И това ни дава сигурност, когато можем да следим пътя, предварително да видим, да поразгледаме. Пътят не е тежък, теренът не е тежък. Когато идвате тук с деца или с приятели, няма значение, може и да сте сами, бъдете много внимателни, много бдителни. Ето тук ни остана още една минутка, може да се каже. Ние не сме се отклонили от този път. Вече чуваме как шумти водопада. Чувате ли вие? А тук ще ви покажа, горе бях ви споменал, на влизане на селото, тази красота. Вижте, това е Минзухарчета. Продължаваме. Ето тук вече има няколко места, по които може да видите, да минете, откъдето ви е удобно, оттам да минете. Аз предпочитам от тук да мина. Тук е доста влажно. Навсякъде сега, след дъждовете, е така, няма как. Трябва да сме много внимателни. Невероятна бистра вода, която тече по рекичката. Вижте. Ето, това е отворчето, през което се спуска водопада. Искам да ви покажа и течението така на водопада. Това е едно прекрасно, уникално място. Ето. Вижте. Това е красота. Тук трябва да сме много бдителни и много внимателни. Скалите са мокри, плъзгат се задължително с удобни обувки. Ето тук ще ви покажа и